невероятното удоволствие и радост да ви оставя в ръцете, или как да го кажа, да ви оставя в плен на магията, която нашата любима изпълнителка Силвия Кацарова, с която тя ще ни принесе в този свят, за който всички ние мечтаем. Пожелавам ви още веднъж да се прекарате страхотно. Весела игра, правиме внезапно ледница добра. Аз ще те поганя, аз ще те целуна. Тая нощ без влак, може би измисляш, но това съм аз. Кой ни изпраща това безпокойство? Будните нощи, странния дом. Знае ли някой пътя по който ти ни повеждаш, повеждаш любов? Можете ли по-силно, Деван? Давай сега! Готови ли сте сега? Моите длани на стол през своята малка ръка, как изгрява не виждам върху устните смях. Не мога да стигна с моите устни до тях. Да го направим тайно и ще дойдеш тук, аз зная. Нещо ме, нещо боли, как си тука. Айде, ечно разстояние и дори кое
тук, аз зная, вместо мене забавлявайте ли се, давай! Най-далечно разстояние, ето и доведе дните ми. Ти ще дойдеш тук, аз зная, но вместо мене дори. Давай! Най-далечно разстояние, ето и доведе дните ми. Ти ще дойдеш тук, аз зная, но вместо мене не боли. Най-далечно разстояние, ето и доведе дните ми. Любов е като път, изгубен път, можем ли заедно? И няма връщане. Наближава Евровизия, репетирайте, тренирайте, моля ви, за флаг на България. Старата любов е като влак, изпуснат влак. И няма връщане. Старата любов е като смърт, внезапна смърт. И няма връщане. Дълга нощ за тръшната врата. Сега присмиха си мък с скука и за нея, а времето тече спокойното. Наивно пуше и така всеки ден, нещо видя, въздържава време. Всеки ден, някъде напред и си устремен. Градин с комина, от мина, Боже, що има въмина там. Не мога вече, мое нещо вдъхновение. Сигурно е там, щом съм виждал, като изкупление на балкона. Сигурно е там, щом съм чувал, щото с нетърпение. Съвеждам пуст без теб дома, аз ти толкова и така ме остани в моя живот към пропаст, сякаш вървя и нежна смърт от любов. Готови ли сте да изпеем заедно припевчета? Готови ли сте? Чуй ме, викам се, аз не плача. Никой не трябва да плаче, усмихвайте се, целувайте се, напивайте се. Благодаря ви още веднъж, весело прекарване! Благодаря ви! Руди, Стежа! Благодаря ви, дами и господа! Искам да поканим на сцената една влюбена жена,
най-щастливия пожар. Ти в единствен миг, що изпевли, ще се прероди. Нежностива красота, допусти думите съди. И без думи лека винаги в нас. Предвия се подвежната очи. Любовта да бъде страница и глас. Слънчев миг в нашите очи. Думите съди. Аз не искам такава телефонна любов. Аз не искам до мен аз не искам до мен всеки ден, всеки час да се снимаме с мене. Всеки миг готови ли сте? Виждали ли суд, аз зная нещо мене се върви. Най-далечно разстояние ето и го ето ти. О, виждали ли суд, аз зная, но нещо мене се върви. Най-далечно разстояние ето и го ето ни. Благодаря, что не стали.